Ладно, леле. Гледай да не ми омажеш якито, моля те се. А какво ще го спадаш? Да, много ясно, но все пак. Там не ми кажеш, че правиш клип. Не, тук си играя, правя някакви неща. Лъжеш? Трябва да вземем да останем до сестра ми все пак. Еми, ще остане, так му ще може да проби от кекса в него. Ти извади ли кекса отвътре? Искаш ли? Не, Сигурен? се омажа. Аз не се омазах. Да, виждам, ама все пак. Какво намекваш? Нищо не намеквам, просто аз не искам да се омазвам. За този намек. Еми, може аз да се омажа, пък ти да не се омажеш. Дай каква истина? Много свирепо го ядеш този кекс. Върна си, нямам си всякакво свирепо. Ето я ще. Нищо не ми се дава, ако съм гладен. Така ли ти още? Не. Не ми се Да не се натика. Не, трябва да изпразнем. Що? Не е реално просто. Не толкова калории за деня. Бежи ти пръската преди да свалиш яко. Ти няма да го свалиш, отиди си вниеш, айде. Няма и дай малко вино. По-смело да е. Къде е туалетното? Е там отзад. Мале.